iCard, the intelligent credit card. Господин Гиков, по какъв начин кризата се транслира в България и какви са ефектите от нея? Към момента кризата вече започва да се усеща и в България, но в далеч по-малка степен, отколкото в развитите икономики. Според нас има няколко причини, поради които така, на този етап България би била по-защитена, отколкото на Запад. На първо място е липсата на сложни финансови продукти, които са базирани на ипотечна обезпеченост. Също така, майките на банките в България са, може да се каже, че са изключително универсални търговски банки и инвестиционното банкиране взема неголяма част от тяхната дейност. Как обаче нещата, които виждаме, че се случват в финансовите системи, се пренасят на микрониво, там където крайния купувач и търси жилище? И какви рискове създават те? Това добрите новини и това, което прави българската банкова система по-стабилна, е факта, че към момента условията за отпускане на кредити бяха доста по-консервативни от тези, които бяха валидни на Запад. Което, като един пример, ще дам, портфелите на банките се състоят от кредитополучатели, които се намират в средното и надсредното граница на финансово състояние. Почти липсват така наречените ninjas, no income, no job кредитополучатели, които така бяха бяха кора на основните проблеми в кризата на Запад. Другото нещо, което според мен е, така би оказало положителен ефект в търсенето на недвижими имоти е нагласата. Според едно наше проучване, следващите 15% от населението има намерение да купи жилища следващите 10 години, нови жилища. Липсата на всякакви други инвестиционни алтернативи, които да предпазват от инфлация, също би довело до стабилно ниво на цените на жилищата. iCard, the intelligent credit card.